Аз днес ще те разправям за тъй, за казармата. Когато си стоим и почва да мириш нещо. Това е една наша силата скуча. Флотирника отдолу от плона. Това място е включ флотирника, включа от плона. И бакът отворен е, само е толкова въздух. А пак те е душевно това. Зачупяме прозорци. Позаколен ли има обранци, че са усетили. Един път ме беше едно са един бълбут след толкова. Така е, има просто хори нас като фармит може. Добре, че затворя вратата, може да забите. Нали, вратата такова, има изолация вътре, може да се забия, с тем вярва, че се заби. А той кубнински нож, тежестта му напред. Аз като ми фърлих, и той не е съм въртел, ми направо въртя и така напред. Можеш ли ще има за това да бошко ми ще върти, кога се спатяваше? Просто в джето, че се върти, ако ще бъде там също сутанска операция, към след това да се изнес. Изпиши в квартирата ми гледа на бошо. И като говорим с хранами, че той е това на един лък, аз го носа, отвърно 6 лък, го носа до бошо. А в причината на нас е сенеш на шофьорите и отиваме взема 9-та гора. Тя върши там на 6 зона. Взема една кубана. Това е една кубаница и кубана. Стъпаш ще му качваш на стъпо. И той не мога да изпатя. Викам ги са, ай ще взема. А това е тот трудни. Разбери се има жена, че ще бичме. Yeah.